кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В навечерието на празничните дни Йорданов и Иванов ден е извършена кражба от магазин за хранителни стоки в село Марикостиново. Неизвестни, по данни на полицията, са успели да откраднат от обекта налична сума от около 200 лева, 10 кутии цигари и чантичка с лични документи. За случая веднага уведомена компетентната прокуратура и е образувано досъдебно производство. В същото село петрички полицаи извършиха проверка в къща и прилежащо към нея дворно място. Униформените са намерили там найлонов плик, съдържащ около 0,6 грама канабис. 34-годишният обитател на дома е задържан с заповед до 24 часа. И по този случай е образувано досъдебно производство. От полицията информират също, че с нощи около 20 часа и 20 минути на пътя между град Петрич и граничен пункт Златарево, лек автомобил, управляван от 27-годишна водачка от града, движейки се с несъобразена с пътните условия скорост, е излязал в дясно от пътното платно, ударил се е в мантинела и се е преобърнал на платно за движение. Водачката на автомобила е пострадала с охлузни рани по краката и ръцете. Направените и проби с технически средства за употреба на алкохол и наркотични вещества са дали отрицателни резултати. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.